Това е България, сградата, в която се катериш. Вау, това е една голяма врата от камък. Виж, това е едно огромно дърво. Качването по стълбите е като катерене по дървото. Това е Наталия от счетоводството. А това е отдел за продажби. Можеш да видиш хора по скалите навсякъде от сградата. Явно тази градина използва дъждовната вода от покрива. Имаме нужда малко да презаредим. Живота ни притиска, трябва да се веселим. Свободни сме да бъдем индивидуалисти, а не просто all-inclusive туристи. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си.